Здравейте, аз съм Георги Георгиев, управител на Track Officine ООД. Нашата дейност предимно включва проектиране, изграждане и ремонт на покривни системи, хидроизолации, груб строеж, еднофамилни сгради. Проект, с който се гордеем доста, са 3 многофамилни жилищни сгради, които изградихме от кота 0 до завършен вид, което включваше грубия строеж, довършителните работи, покрива. Клиента беше доста доволен, целият проект мина без засечки, в срок, без забележки. Изключително сме горди с тези сгради. Дейността се извършва предимно в София и Пловдив, областите, но приемаме и обекти, заявки в цялата страна. КСБ ни дава доста възможности, като да речем да участваме в обществени поръчки, връзка с останалите компании от камерата, както различни нетворкинг събития. Дава ни доста авторитет пред клиентите също, когато вземем обекти, така че радваме се, че сме част от камерата.